Скъпи приятели, днес имаме удоволствието да ви представим най-новия спектакъл в репертуара на Народен театър Иван Вазов «Нова земя». Това е може би най-спорният роман на патриарха на българската литература, който се поставя за първи път, като сценичният вариант е дело на драматурга Юрий Дачев, а постановката на Бина Харалампиева. «Нова земя» ни пренася в дните на следосвобожденска България. Време на подем и срутвания, на идеали и цени на дребно, на саможертви и предателства, на отстоявано достоинство и съглашателство в името на оцеляването. «Нова земя» е тревожно откровение за българския характер и днешно питане за повтарящите се препъвания в пътя ни към обединението. В този ексклюзивен материал ще видите откази от представлението и интервюта, специално дадени за Български културен институт Лондон от режисьора Бина Харалампиева, както и някои от водещите актьори. Приятно гледане! Да, Борис, да не да видим. Добър ден. Адека. Добър ден. Айде. А знаете ли кой е той? Айде. Това е Найден Стремски! Дето в Русе и българи, и турци, и руси имат уважението. На Чурбаджи Марко Гьоцкин син. Те за Чурбаджи Марко са ми говорили, ама фамилия Стремски просто не знам има бялачер. Дай, защото в днешно време вие младите много си сменят имената. Ще разсещам на прадлето син му, Вихрон. Дава ми визитка и вътре чета. Вихрон Брадов, не Брадов? Макар да не намирам за нужно да давам обяснение, ще река, наложи се да променя името си по време на обучението ми в странство за улеснение на преподавателя. Като каза странство, чакай се. Пори, ела. Ти сега като видиш обиера, моето момче, Шамуров ли ще кажеш, как се кажеш? А? И не май няма завършиш от ти от вира. Май няма завършиш. Ще задушиш там някой виенчанка, а? Що се ще ми така, а? Остави го срамливо, момчето, ще видиш. Аз нямам долу на пристанището. Ти гаш да речеш. Да ме виждам, да ме виждам. Сценичната версия на Юрий Дачев е направена по един роман на Вазов, който е най-малко известен. Но важното е, че той намери сега своята реализация. Едновременно става в нашата сценична версия. Има и герои на Чичовци, има герои от Казаларската царица, така че всъщност обема доста по-сериозно на част от творчеството на Вазов тази
тази сценична версия. За нас беше изключително важно и интересно в точно този момент да направим романа на Вазов, който звучи изключително съвременно и според мен кореспондира с днешното време по начин, по който и за нас беше в някаква степен изненада. Но едновременно с това един народ в рамките на 130 и толкова години не би могъл да се промени коренно, независимо, че много от нещата, които ни заобикалят, са по-различни. Човешкият характер много по-трудно и много по-бавно се променят. За театралите това е нещо, с което ние се сблъскваме доста често, тъй като и Шекспир звучи съвременно, който е преди 400 и толкова години, камо ли Вазов с нашите 130 години. Това е, което за нас беше едно истинско предизвикателство и истинско удоволствие. Пиесата е много гъстонаселена, с много герои. Общо взето историята е такава. Един млад човек, преизпълнен с идеали, иска да направи нещо за своята страна. Действото се развива точно по времето, когато една година след освобождението, времето, в когато се изпраща Дундуков от Русенското пристанище и приключва на 85-та година, когато е съединението в Пловдив. В този отрязък от време той преминава и преживява неща, които за всеки един човек с амбиция и желание да помогне на родината си е много важно да преживее смислено. Според мен има неща, които той прави от сърце, но за съжаление се сблъсква и с много неща, които го научават и го карат да преосмисли първоначалният си идеализъм, тъй като се сблъсква с сметки, добре направени от хора, за които това време не е въпрос на идеализъм, а въпрос на лично облагодетелстване. Понятно ни е това. Винаги има и такива хора. Сред хубавите неща, които един народ иска да направи, винаги има и хора, които калкулират печалба за себе си. Това е най-общо. Вътре има, разбира се, лична история, има две любови, едната щастлива, другата нещастна. Много и различни герои в Русе, в Бяла черква, в Пловдив. Срещаме се с герои, които познаваме и от нашата, и от историята, и от Подигото. Срещаме се с един от героите, Боримечката, който е един сочен и много интересен образ в нашата сценична адаптация. Главният ни герой Найден Стремски в изпълнението на Иван Юруков и Боримечката в изпълнение на Герасим Георгиев Геро. Антипода на Стремски се играе от Христо Петков, героя му се казва Дугански. Играят много и изключително талантливи хора от трупата на Народния театър. Това е в най-общия случай нашето представление. И да се надяваме, че целите, които сме си поставили и нещата, които бехме постигнали по време на репетиции, ще стигнат до публиката. Първите ни срещи бяха обнадеждаващи и ни радват. Вие какво? Речта си към княза ли пишете, господин Стремски? А, не, госпожо Шамурова. Ще изрека това, което чувствам в момента. Пред заучените фрази предпочитам да слушам какво ми диктува сърцето. Дайте не! Нали обеща, че ще дойдеш да ме вземеш? Не, ти обеща да помогнеш при готовленията. Здравейте, приятели. Намираме се в Народния театър Иван Вазов, където точно преди една минута приключихме спектакъла, премиерата на спектакъла «Нова земя» на Иван Вазов.
един уникален текст, който бърка издълбоко в човешката душа, задава въпроси, които в днешно време стоят толкова актуални, толкова болезнени и чиито отговори търсим и като че ли не намираме или бягаме от отговорите, но те са вътре в сърцата и ние трябва да се вслушаме в тях. Искам да ви кажа следното нещо. Много ни липсвате. Аз съм Иван Юруков, Найден Стремски в Нова Земя. Поздравявам ви и се надявам да сте добре, щастливи, удовлетворени. И ако ви липсваме, и ние, да се видим. Здравейте! Здравейте на всички в Лондон. Тук сме в гримьорната на Народен театър Иван Вазов. Прясно излезе от премиерата на Нова Земя на Иван Вазов. Спектакъл ми е прекрасно. Вазов е наистина патриарха на българската литература и да изречеш неговия текст е много отговорно за един актьор. Мисля, че се справяме прекрасно. Аз играя, както да виждате, мили мои, с моите услужения, самия Иван Боримечката, голям българин, борец за свобода и единство, защото това не липсва в днешно време. Виж, преди 100 години е било така и все още продължава да бъде. Че при нас, за съжаление, съединението все още не прави сила, защото не сме съединени. Та това искаме да кажем с този текст, с този спектакъл, че наистина трябва да гледаме малко в една посока и да съберем да бъдем едно цяло. Пожелавам дълъг живот на спектакъла, да сме живи и здрави, това е най-важното, и вие да сте живи и здрави. Прегръщам ви, надявам се скоро да се видим в Лондон. Край на представлението на камерна сцена. И на камерна свършат дори представление, както виждате. Това работим. Прегръщам ви, да живеме. Сачо! Нямаше да се видим. Малко ни е княжеството, пак лесно се раздупаме. Съединили се отечеството? Съвсем няма да се срещаме. С господин Дугански имаме обща работа по търговията с имоти. Търговец ли ще ставаш? Нали учиш за лекар? И съм лекар, и съм търговец, и съм адвокат. Господ най-малко помага на лекарите, Найдене. Зато и добре да имаш и друга професия. Драга ти, хубаво се каниш да танцуваш, само че тук нищо не отива на бенската ти рокля. Хаос е разбория, за вкус да не говорим. Ами не бяхте дошли на турите ред, господин Брадов. От цяло му се едва се събра шефа доброволци да помогнат с приготовленията. Затова аз... Тези млади хора, които играят в представлението и които никак не са малко, са много талантливи и доказали с някои, аз съм работила, с други се запознах по време на този репетиционен процес. За мен беше много приятна тази среща, тъй като в това ново време, в тази нова земя, младостта и младите хора са в основата на нейното придвижване напред, както и младите са тези, които ще са от най-разочарованите тогава, когато не успяват да се случат нещата по начина, по който хората мечтаят. И не само младите, но и всички останали. Една от тях е тази, която играе Невяна, прекрасната Радина Боршуш, с която работим вече трета пиеса. А тук вече е в централната женска роля, което значи, че в нашата среща е била в много голяма степен важна и ползотворна. Тъй като тя се оказа един много изключително талантлив млад човек. Същото бих могла да кажа и за повечето от младите хора, които играят в спектакъла. Нова земя разказва за едно много сложно време, което е всъщност времето след освобождението на България до съединението ѝ. И е много, много любопитно да се наблюдават хората от това време, защото това са хората, събудени от 5-вековен сън,
които сега имат отново обща цел, обща кауза, именно да видят отечеството си едно цяло. И си мисля, че за да си отговорим на голяма част от въпросите какво ни се случва сега и защо, наистина е хубаво да се обърнем към назад и особено както Вазов го е описал. Но много интересно, защото ето свободата, която вече е факт, тя се оказва под някаква форма както и щастие и радост, така и болка и разочарование. И аз поне си го обяснявам така, че например, когато един човек дълго време стоя на тъмно и когато излезе навън и му блесне слънцето в очите, очите започват да те болят от светлината, защото просто са отвикнали. И да, нещо подобно е. А пък моята героиня, например, Невянка Шамурова, тя е така първообраза на съвременната жена. Това е жена с образование, с принципи, с характер изявен, която така отстоява себе си в един изцяло мъжки свят. Жените по това време са започвали, между другото, ние не винаги българите сме били едно общество, в което жената не е била съвършено смачкана, не е била оставена в задния двор или само в кухнята. Майката винаги е била много уважавана в нашия, в исторически погледнато, българката не е била така потискана, както много често можем да разберем другаде, макар и тя по-късно да се придобива така равни с мъжете права в България. Но точно по това време, в края на, точно веднага след освобождението, започва един изключителен ренесанс на влиянието и на позицията на българската жена, която е била и е свършила много неща и в всичките наши борби, в които са населени с героични мъже, винаги за тях са стояли и са ги подкрепили жени, за които ние общо взето знаем. В нашата пиеса също има такива и тези жени са някакси от една страна вдъхновени, от друга страна подкрепа. И това е общо взето много характерно за българския начин на живот. Жената не е била така потискана и така забравена, както в много други национални култури. Едва ли е трей? За вас се знае, че вие сте хладнокръвен и прозорлив търговец. Бих искал за мен така да говоря хората. Виж, Найден Стремски, това е друга кръв. Вечно пръщи и гори в някакъв огън. Да. Всеки сам избира своя път, Рачо, в съответствие с душевния си ред и разбиране за смисъл. Айде, Найден почна своята реч пред князът. На млад човек отива да се пали лесно. Но ако иска да стои здраво на краката си, добре е да си прави сметката от рано. Да, но ако всеки си правише сметката от рано, тая свобода сега на детето и се радваме, изобщо нямаше да я има. Тъй! Ама и не е тъй! И ако питай, кой ти иде от русенските комити, от тия деца останали живи. Кой най-много ми помагал с пари да си вършат комитските работи? Байте Иваница Филович! Спокойно. А можеш ли да ми се подпали черега? Можеш и още как? Я ти кажи ти най-дечо, като си толкова умен. Аз ли си правя сметката, че мога да изгоря? Или си направих сметката така, че днес да ме тачите като народен крепител? Догански! Чакай, ти не му каза нещо! Общо взето като герой е така в цялото присъства като част от палитрата на убеждения по това време, всеки дърпа навсякъде, за да може по някакъв начин да се облагодетелства от обстоятелствата, от тази нова земя, по някакъв начин да придобие колкото се може по-голямо парче от тази нова земя. И така, надявам се да провокирам у зрителя желание да не се опитва да вземе от новата земя, ами да даде, да допринесе, за да може да се развие и нещо, което да бъде от полза на онези, които след тях ще дойдат да обитават тази нова земя, тази нова България. Виждаме, че така с годините, въпреки че толкова
минал през цетката на времето текст, истините в него и до ден днешен нанасят много тежки рани, които и все още кървят тези рани и не знам, дано скоро да се намери лек за тях. Да, другото интересно като сблъсък беше самият текст като подредба на словото. Един, как да кажа, език, на който вече не се говори в обществото. Не е съвременният български език, да можеш да го по такъв начин да го представиш пред публиката, че той да звучи автентично и максимално искрено. Това е едно доста сериозно предизвикателство за актьорите, за да може чрез различната подредба на словата в изречението да излезе максимално точния смисъл на това, което героя иска да каже. И от така гледна точка това беше предизвикателство да не разваляме структурата на вазовия текст, да не го модернизираме, защото ще се загуби пък духът на Вазов. И смятам, че това е нещо, с което успяхме да се справим всички. Много е сложно това време. То е разкъсвано от противоречия, от въпроси, от някакси хората не знаят на къде да поемат. И много ми се иска така с него, ние заедно, зрители и актьори, да си припомним едни такива думи като любороден, не родолюбив, любороден. И аз мисля, че всички тия неща, те са закодирани в кръвта ни. Просто трябва да ги събудим в сърцата си. Аз мисля, че това, което прави Културния институт в Лондон, е, може да се каже спокойно, една изключително просветителска и изключително ценна културна дейност. Тъй като той прави, мисля, и в това отношение май няма аналог, въпреки амбициите на други културни институти в други европейски столици, но мисля, че в това отношение Лондон е водещ. Явно има една стратегия за показване на най-разнообразни палитри от българския културен живот, от това, което се върши, което съществува в България и така. Хората, живещи в Англия, биха могли да са напулсани на това, което се случва в родината. И това Лондон го прави, това съм имала възможност да го виждам, е поне два или три пъти, когато сме гостували с мои постановки. Изпращам страшно горещи поздрави на всички, които в тези години са обичали и подкрепили българската култура и са наблюдавали и артистите, които гостуват там, и художници, режисьори от киното и артисти, разбира се, хората на театъра. Вероятно пропускам някой, но съм сигурна, че Културния институт в Лондон не пропуска. Сега трябва да вървя. Утре е много по-важен ден от днешния. Утре аз трябва да разкажа на учениците, че съединението става. А те ще ме питат.